И здравейте отново на всички, аз съм Revenge Force и днеска ще направя едно ревю на Infinity Craft отново, тъй като аз бях направил преди една-две седмици, обаче настъпиха доста промени така по сървърчето. Вече не е Factions, както беше, ако някой гледаше онова ревю, дед бях го направил. И да, вече не е Factions, вече е резиденции, с резиденции. И даже тук ще ви прочита, значи Infinity Craft сървъра е отново с резиденции, даже то ви го пише вече. Второ, извиняваме се за всички, които са загубили айтемите. Да, извиняват се. Ще има сигурно евенти, които ще бъдат за реванш на хората, които са загубили айтемите. Всичко ще бъде компенсирано. Създадени са нови светове специално за PvP. Тук има грешка, но както и да е. Да си го оправят хората. Skype Support Infinity, да, тук пише Skype и веб страницата на сървърчето. И тук също ги пише, като натиснете Tab. Следващото нещо, мисля, че спална беше ония път същия, пак ще ви разведа и с него. Значи Enchanting, тук има за Repair на айтемите. Тук не знам кой, все още нищо няма. И тук Infinity Chest. Да, същия е. Ето ги нещата, които могат да са паднат. Значи $2000. Тук, общо взето айтеми, пари, даже ранг мисля, че може да се падне, но пак трябва да видите. И да. Нека преминем към следващите неща, ларповици. Значи, първия ларп Creative. Ето го и него, това е за Creative, тук сте на Creative и може да строите каквото искате. Въобще няма ограничения за строенето, така и да. Drop Party. Где и Drop Party-то. Значи, тук ги има всичките евенти, които... В смисъл, това е цялото спална на евентите. Тук може да влезете в, примерно е този. Портал ви пуска на евент 4, тук е евент 2, тук е евент 5 и евент 3. Тук пише кога се провежда евента, при колко юзера и така нататък. Тук пише в колко часа и кога, събота и неделя, пак тъй. И да. Следващото нещо, което е Warp Enchant. Вече го гледахме. Warp екипа. Не мисля, че отново значение. Все пак да видят хората. Owner е Red Star, който си е, нали? И хелпарите тук, дето са. Някакъв там MC Fox Gamer и Yamaha. И тук Skype няма информация. Би трябвало да има скайповете на хората, но не са добавени още. И нека преминаваме към следващия, който е End. End бяхте ми казвали ония път, че бил копиран и не знам си какво още. Не знам, но вече е сменен с друг, построение от администраторите тук. Тоест от оунера, по-скоро. Тук ще дърванчета, и PvP линията и всичко си както трябва вече. Няма копирано. И да, нека преминавам към следващия Warp Event. Ще разгледам и евентите, те сме почнали. Той е... What?
Какво направих всъщност? Щупех тук някои блокчета, но нищо. Значи тук е такъв ивент, где трябва да преминавате през препятствията, тъй да се каже, и кой стигне пръв, печели наградата. И тук има статус, в смисъл втория като дойде, третия и така нататък. Има 3 победителя. И тук даже пише, не искате да засядате по пайжените, може да ги прескочите чрез отвора на скукливост. Може да ги прескочите чрез отвара на скукливостта 2. Да. Димек е тази отварка, тук където е Jump Boost. Ето, даже ще спия сега. Да. Да, ама не. Сега да видим дали ще стане. Не. Не мисля, че ще стане просто, защото то през водата не може да се скача. Но както и да е, явно има друга цел. Сега може да не съм разбрал. Както и да е. В момента има 17-18 играча, което е супер добре. Не баш супер добре, но пак е нещо. И отиваме към Warp Event 3, който е, както виждате, лабиринт. И тук трябва да минавате през това всичко, за да стигнете тук. И даже не се знае дали ще стигнете на време. Това е доста объркващо, да се каже, защото не знам, просто доста е голямо и трудно ще се мине. То така трябва да иде. И даже и тук има джъмп. Даже аз ще го мина и сега. Дали ще мога? Хоп, добре. Не е много труден. Да, тук е само когато има евент, сигурно е отворено. И да. Нека кажем на хората да поздравят. Да знаят, че снимам. И нека да отиваме към следващия евент, който е евент 4. Мисля, че той го бях показвал. Това не знам за какво е. Мисля, че тук се провеждат Snake евенти, Jump евенти и така нататък. Пак такива неща. Защото е празно мястото, пък не знам, не е уточнено какво точно се прави тук, но да. Минаваме към следващия направо. Warp XP. Ето го и Warp XP. Тук може да си фарбите мобови и да си взимате XP от тях и да се енчантвате. Ето, както виждате, доста добре е направено. Няма нищо копирано, ако си мислите, че е копирал от някъде оунера. Не е копирал. И да, отиваме към Warp Food, където може да си фармите отново, обаче за фармяне не е колкото за храна може да си взимате тук, защото животните специално дават по-малко XP. Да. Затова е този Warp. Warp Jump. Warp Jump и ето го. Това представлява. Кога стигнете накрая, получавате награда, която аз вече съм взел и няма да я взимам сега. В смисъл не мога да я взима.
И отиваме към следващия Warp, който е... Само че докъде стигнахме? Warp Nether. Да. Ето го и него. Доколкото знам, Warp Nether е направен временно, в смисъл временно казвам, защото се рестартира през 2 месеца и заради това е толкова скромен. И да, само да може да си взимате ресурси от тука. Заради това е направено така, което според мен е хубаво. Даже и в моя сървър съм го направил, но не рестартирам недъра. Поне за сега не съм го рестартирал. Survival. Тук са порталите, мисля, че към по-важните варпове. Сега чаме към Warp PvP, следващия Warp. Промоция после ще го видим. Доста добре направено, между другото. Warp PvP-то е доста хубав. Ето, както виждате, тук има доста постройки, които са сложни. Доста сложни направени. Това е някакъв балон според мен. Тук има мелничка и така нататък и така нататък. Warp промоция щяхме да гледаме. Warp промоцията, тук има всички варпови също. Аз пак всички варпови, всички SMS, които се предлагат. SMS услуги. Значи ето ги пишем цените, пишем правата и нещата, които притежават самите ранкови. Най-ефтиния е VIP. И да. Има и PvP аренка, която е за такива двубои пак да се бият хората. Преди малко бях на Warp PvP, там беше пак за битки, но там се оцелява също. Тук е изцяло за битки, защото както виждате е затворено пространство и може да се биете. Има хиляди неща тук, които стават за арената. Вода, но и капани. Сигурно скоро ще бъдат добавени още капани. Да, ето тук има такова, дет пропадаш и няма измъкване, което е хубаво. И нека продължаваме с разглеждането. Warp Repair нарочно го пропускам, защото него няма... Той е на спауна, няма смисъл да ходя. Ето го и Warp Shop-а. Има абсолютно всичко, което е нужно, което трябва да се купува, което трябва да се продава и така нататък. Да, ето. Самото им е много интересно как се е получало тъй. Забито. И да. Нека отиваме към Warp Survival, защото Warp SMS вече сме го видяли, той е на Warp промоция. Само леко, че тук щупех. И да, това е Warp Survival. Тук е без PvP, само да уточня, защото някои хора желаят да няма PvP, където оцеляват. То е специално за хората, които не щат PvP. Само да питам дали е тъй точно, защото предполагам, че и тъй. Да, няма PvP. И нека отидем към Warp Trade. Warp Trade, предполагам,
много хора се сещат какво е това. Тук може да си трейдвате различни айтеми, в смисъл да... Ей сега примерно от другата страна влиза друг човек и хоп, си фърляте айтеми, без да никой ви притеснява и ви ги взима. Само трябва да внимавате когато се изчистват айтемите, защото тогава става много кофти. Тук админа. Warp. Значи, Warp воти. Да, тук вече бяхме. Общо взето това е за сървърчето, нали? Ко да кажа друго, IP-то ще бъде в описанието. Влизайте. Сървърчето е хубаво и е нов даже. Просто доста промени имаше, така да се каже, докато стане всичко наред и заради това беше спиран много пъти и много хора се отказваха да играят. И затова сега има и 20 играча, които пак не е малко. И да. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се и харесайте клипа ми за още такива клипове. И не забравяйте да коментирате. Чао!